Здравейте! Това е The Lego Team BG. Или поне бяхме, докато не ни взеха името, за съжаление. Ние ще правим ревюта на Lego и Minecraft. Може и други неща понякога. Аз съм Перунка. Това е Еди отборката, който снимам. Кажи нещо, бе. И след това днешното ни първо ревю ще бъде Monster Fighters, замъкът на вампира. Ето го и него, може да го покажеш. Така, но по-важно сега минифигурките. Това е Джак Макхамър. Той няма кой знае колко интересни неща. Освен тази шапка, много ми харесва. Бандитска, въпреки че от добрите. Механична ръка, не е толкова рядка. И чукът, той също е интересен. Може да го използваш за оръжие. Така. Това е професор Родни Радбоун. Как си държа ръцете. Това е Бомбе. Много ми харесва. Френски мустачки също ми харесват. Има часовник. Това е механичен крак. Разбира се. И след това има и шпага, да. Самодвеен. Това вече са злите. Ето, това е жената на вампира. Косата е много хубава. Така. Ето, има двойно лице. Ядосаро и усмихнато. Горе-долу. И тук има стъкленица с отрова, може би. И има огърлица с капка кръв. Добре. А това е мой любим лорд вампир, който има също коса и двойно лице. Да ви го покажа. Ядосаро и сериозно може да се каже. Мантията. Мантията, да, прав си. Мантията е много хубава. Сега ще ви покажа. Ето, тя е двойна. Винаги съм искал такава мантия. И той има меч. Но пък аз обичам да правя нещо, което наричам размяната. Сега ще ви го покажа. Ето, така женатно става рокерка. Yes! А той става хипи. Прилича ми на магардич. Сега, това са слугите на лорд вампир, които можем да оставим ето тук, както виждате. Слагаме ги. Така, и могат да си висят. Те имат тази част с уши и коса и интересни ръце. Не се вижда толкова често. Ръце, крила. Така, и това бяха човечетата. Както искате да ги наречете. Все пак обаче да им върнем косите, защото може да не им много приятно. И така. След като... Извинете. Така, сега. Това е колата на професор Родни Радбоун. По принцип тук трябва да има една гладка част, но аз съм я махнал, за да мога да сложа джак, за да се движи също. Така, професорът сяда. Но лошото е, че професорът има един много голям дефект, че единият му кръг няма дупчици, затова той не може да седне на обикновена част. Затова можете да видите как е... Стол. Да, седалка, стол. Така. Това може да издигнем в колата. Направо ще го махна, защото е така. И имаме мрежа и тя се изстрелва, за да хване някой вампир. Предполагам. И така. Много важно е да споменем ето тази част, която се среща във всички нови лега. Не, все още не знаем за какво е, затова пишете коментари, ако знаете нещо. И сега можем да продължим с залъка. Първо можем да сложим това тук.
нестабилно. Стабилна количка. Какво се хилиш, бе, операторе? Така, сега може да започнем с ревюто на замъкът. Така, първо можем да започнем с първия детайл. Това е паякът, който се изстрелва. И виждате, има ръчка, която и се изстрелва. Няма нужда да го показвам. И разбрах, че се изстрелва. Така, извинете, но малко е тъмно, затова смятам да обърна така залъка. Така, тук имате тези прозорчета, които навсякъде се отварят. Ето така. И започваме. Тук имаме врати, отварящи се, разбира се. Можем да направим така, че замъкът да дойде по-към светлина. Так. Разместваме малко. Така. Ето така. Сега замъкът е по-към светлината. Имаме тези отварящи се и затварящи се врати. Но ако вземем, например, ето този господинчо, Родни Радбол, той иска да влезе в замъка ти, сяда тук, но какво става? Отваряме замъкът от вътрешната страна и какво става? Оп, щипките или зъбците по-скоро го намушкват. Муш и е мъртъв. Сега, това е жената на вампира и нейната кула. Аз така по-скоро я наричам, защото тук тя върви. Както казах, има и тази жена дефект, защото тази част се закрепя твърде здраво, а тази твърде леко. Затова, когато искаме да я махнем, това си остава тук. Така, тя тук си бърка супа. Може така да се каже. Отваря. Ето, да, отваря супа, се е тая. Гъба. Аз обичам да правя така. Ето, взимаме, има и жабка. Ето, всички сме виждали жаба от Лего. Искам да кажа, че ние имаме доста други лега, но чак сега ще решихме да си направим ченел в YouTube или регистрация, както искате да го наречете. Така, и след това в кулата на мадамата е затворът. Имаме тази ръчка, която се вдига и сваля. И това е една мини фигурка, може да се каже, въпреки че не е точно такава. И ето тук виждаме скелетчо, черепчо, както искате да го наречете. И обаче той иска да избяга, затова ако го сложим в тъмничката, можем да натиснем тази ръчка. И ето, отваря се нашия таен проход, който може да излезе. Сега продължаваме с другата кула. Ето я нея. Първо, тук има съкровище. Ето, можем да покажем така. Съкровище. Ето, диаманти. Не се виждат много, но ако си го вземете, ще ги видите. Да, това е важно. Така, тук можете да видите карта, чертеж, каквото искате го наречете. И имаме една част. Просто професор Родни е успял да се измъкне от чиповете и е застанал на тази част. Да го сложим седнал по-добре. Тъй като тя е гладка, може да си седне. Така, всеки може все пак. И ако го сложим да седне, по-скоро да легне, дърпаме ето това. И той изпада. Да, ето, харесва ми тази част също. И после, след този капан, можем да продължим към тази част, дето имаме нещо като олтар и можем да сложим вампирът да легне в ето това. В своя ковчег. Да, ковчег. Както искате го наречете. И да махнем това, че да не спи със сабя. Ето тук го слагаме. Затваряме го. И го слагаме на свещеното му място. Така. Сега продължаваме с последната част от замъка. Искам да кажа, че този замък има доста детайли. Стълбичките.
Да, стълбичките са много важни. Както видяхме, ето тук има стена. Стена малко е в сянка. Но пък, като направим ето така, стълбичките ни изкачват до ето този етаж. По-скоро стената се превръща в стълби. Да ги приберем отново. Тук имаме легло, на което спи мадамата на вампира. Много е хубаво. На мен ми харесва. Тук имаме малка стаичка, която също е в тъмнина. Не се вижда много добре, но аз мога да ви опиша. Там има диаманти. И кокълче. Да. Огън. Тук можем да видим другата стая. В нея, както виждате, има рафт с книги. Да. И пак огънче, което да не запали книгите, но нищо. Така, все пак са го сложили. И имаме ето този орган. Една от любимите ми. Добре са го измислили от Лего. Но минаваме към истинската част на Lego Monster Fighter. Отзад има една ръчка. Целта на вампира да закрие слънцето с луната, като е събрал тези кристали. Виждаме тази ръчка. Можем да я натиснем и тогава кристалите използват силата си, за да се покаже луната и да закрие слънцето. И между другото има едно ново лего, наречено Galaxy Squad. Вижте го в lego.com и там има история, на която е Пише. изрисувано Да. как лъчът Лъчът се изстрелва високо в космоса и едни зли извънземни го виждат и нападат Земята. Така че може да се каже, че това е част от Lego Galaxy Squad. Да. Нямаме данни то да се продава в България, но все пак Купете си го от lego.com. да, може да си го купите там. Сега, това беше нашето първо ревю. Очаквайте скоро, може би след малко, Lego Star Wars. Няма да споменаваме кое, защото все пак това не е Lego Star Wars. И това бяхме ние, Перонка и Бори. Ди отборката. Забравяш го. Няма значение. И това беше всичко. Чао, чао!